Има ли потенциал заложен в нас? Колко от вас имат някакъв потенциал в себе си и го използват в професионален план, за хоби или за нещо друго? Всеки един има. И точно както на работното място. Ако не използваш пълния си потенциал, най-вероятно и шефа няма да ти даде пълна заплата. Или в онова, което правиш в бизнеса, ако не използваш пълния си потенциал, със сигурност няма да имаш 100% резултати. Точно така е в църквата. Хората трябва, доброволците, тези, които са решили да изпълняват мисията на Исус на тази земя, да използват пълния си потенциал. Всеки път, когато искаш и се чудиш как църквата да върви по-добре, всеки път, когато се оглеждаш около теб и не намираш морал и си казваш, този свят е супер зле, отвсякъде има тъмнина, как да бъде повлиян, се замисли. Дали ти си използвал пълния си потенциал в дома Господен? И ако не си го използвал, не се чуди, защо светът не е повлиян от църквата. Ако не си го използвал, не се чуди, защо църквата не е достатъчно силна. Но слава да бъде на Бога, че ние сме събрани от хора, които сме решили да вървим с вяра. Вярваме ли? Можем ли заедно да изповядаме? Аз вярвам! Аз вярвам! И тази сутрин, преди да преминем през Господната вечеря, преди всеки един да има тази възможност да преживее това чудо на Господа в своя живот, да преживее силата на Господната трапеза в живота си, искам да ви припомня една история от Библията. Един факт в човешката история, който е описан в Библията. Един пример за това, как Господната трапеза служи за спасение. Един пример за това, как Господната вечеря служи за белег, че сме Господни. Служи за белег, че сме Божий народ. Може да отворим Изход 12 глава. Започна да се чува едно разлистване на Библии. После нека вземем, тук го има, няма нужда да разлистваме. После нека вземем от кръвта и турят на двата стълба и на горния прак на вратата на къщите. През същата нощ нека ядат месото печено на огън с безквасен хляб. И така да го ядете, препасани през кръста си, с обущата на нозете си и тоягите в ръцете си. И да го ядете набързо, понеже е време на Господното преминаване. Защото в оная нощ ще мина през египетската земя и ще поразя всяко първородно в египетската земя, и човек, и животно. И кръвта на къщите, гдето сте, ще ви служи за белег, така че като видя кръвта, ще ви отмина. Този ден ще ви бъде за спомен и ще го пазите като празник на Господа във всичките си поколения. Искам тази сутрин да знаем, че кръвта на Господа е знак за нас. Кръвта на Господа е знак, че вече злото не може да влезе в къщите ни. Кръвта на Господа и неговата жертва на кръста е знак за нас, че врагът повече не може да завладява животите ни. Кръвта на Господа и жертва на кръста, която Той направи за нас, е знак за нас, че любовта на Исус се излява в човечеството. Че любовта на Исус се изля и тя беше за всеки един, който е дошъл да го търси с разкаяно сърце. Има небесна и свръхестествена сила в разчупеното тяло на нашия Господ. Има небесна и свръхестествена сила в Господната вечеря. Във всяко друго нещо, ние ходим с вяра, а не с виждане. Нямаме нужда от посредник, когато идваме при Бога. Нямаме нужда от посредник или от предмети, тогава, когато правим каквото и да е за Бог. Но с Господната вечеря е нещо различно. Бог ни е казал, че трябва да се докоснем до нея физически. Бог ни е казал да вземем от безквасния хляб, да вземем от гроздовия сок, защото те са преобраз на неговото разчупено тяло за нашите грехове. Те са преобраз за неговата пролята кръв на Голгота за нашите грехове. И Бог каза на евреите в Изход, тази вечер ще бъде за да се прославя в вашия живот. Тази вечеря ще бъде за да видите моята слава във вашия живот. Тази кръв
ще бъде знак. Тази кръв ще бъде знак за вас, за спасение. Този ден, ни казва Библията, ще ви бъде за спомен и ще го пазите като празник пред Господа. Ще го пазите като празник и спомен за онова, което Божията кръв може да направи в живота ви. Ще го пазите като празник и спомен за онова, което Господ може да сътвори във вашия ден. Днешният ден е ден на празник. Ден, в който можеш да създадеш спомен. Спомен за Божието минаване в живота ти. Спомен за тази сила в живота ти, която те спасява от смъртта, която те спасява от болестта, която те спасява от злото и те поставя в мястото на светлината. Опитай Бога, вземи тази Господна вечеря с вяра. Вземи тази Господна вечеря с вяра, че разчупеното тяло на нашия Господ води до възкресение. Вземи тази Господна вечеря с вяра, че разчупеното тяло на нашия Господ поставя знак в живота ти. Знак, че Бог е твое прибежище и твоя сила. Знак, че Господ може да възкреси замъртвелите места в твоя живот. Знак, че за всичко имаш сила, чрез Господ, който те подкрепява и който е твоят пастир. В Псалом 23 се казва: Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазвища ме успокоява, пред тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми. Чашата ми се прилива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Амин. Аз ще живея завинаги в дома Господен. Можем ли заедно да кажем това? Приготвяш пред мен трапеза. В присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми. Чашата ми се прилива. В Псалом 23 ми се казва, че има трапеза подготвена за нас. Трапеза водеща до помазание. Трапеза водеща до благост и милост в нашия живот. Трапеза, която те посвещава завинаги в дома Господен. Трапеза, която не просто те подготвя за вечността. Трапеза, която ти дава сила за днешния ти ден. Трапеза, която ти дава изцеление за днешния ти ден. Трапеза, която те превежда през този свят, помазан от Господа и ти дава сила да бъдеш в дома Господен. Тази трапеза е преобраз на разчупеното тяло за нашите грехове. Тази трапеза е преобраз на кръвта пролята на Голгота, донасяща помазание в нашия живот. Това е трапеза на възстановяване. Това е трапеза на нов живот. Това е трапеза на възкресение. Да възкръснем от греха и да заживеем живот на правда. Да възкръснем от неправдата и да заживеем за правдата. И ако тази сутрин стъпиш с вяра в това таинство пред Бога, ако тази сутрин вземеш с вяра от хляба и пиеш с вяра от чашата, Библията ни казва: аз ще изпратя ангелите си за теб, да не би да удариш о камък ногата ти. Аз ще да излея благословенията си върху теб и ще те пазя. Аз ще излея моите милости и ще те държа в ръката си. Аз ще продължавам да те помазвам през всичките дни на живота ти, за да наследиш венеца на правдата. Благост и милост ще ви следват през всичките дни на живота ви и ние заедно ще живеем завинаги в дома Господен. Исус слезе от своето величие, слезе от небесата и дойде на тази земя, за да ти даде стойност. Исус слезе от своето величие и дойде на тази земя, за да ни даде идентичност. Грехът иска
иска да ти даде своята идентичност. Този свят иска да ти даде своята идентичност. Дяволът иска да постави етикети в живота ти и да намали твоята стойност. Ти не ставаш, ти си недостатъчен, ти не можеш. Не се опитвай да бъдеш повече християнин, просто не ти се получава. И по този начин ние забравяме кои сме. Забравяме, че сме Божи избрани. Забравяме, че имаме помазан живот за чудотворно ежедневие. И щом забравиш кой си? Щом забравиш кой си в Христос? Спираш да вярваш, че можеш да стигнеш до мястото, за което си тръгнал. Спираш да вярваш, че можеш да постигнеш мисията, за която си пратен. Ако днес, тази сутрин, си спрял да вярваш, че от теб може да бъде плодоносен християнин, ако тази сутрин си спрял да вярваш за онова, което Бог може да направи чрез твоя живот, ако тази сутрин си спрял да вярваш, че Христос е този, който ще те постави по височините ти, се замисли, помниш ли кой си? Да не би да си загубил своята идентичност. Защото когато твоята идентичност е в Христос, ти си оценен. Ти имаш идентичност, ти имаш стойност. Защото твоята стойност не се променя от земни обстоятелства. Твоята стойност не се променя от това, което хората казват, че си. Твоята стойност се определя от твоя Творец. От Господа на силите. Имаме една банкнота от 50 лева тук. Това банкнота от 50 лева ли? Каква е нейната стойност? Каква е? 50 лева. Ако днес застана тук и кажа това не са 50 лева, това ще промени ли тяхната стойност? Ако ги фана и ги смачкам, това ще промени ли тяхната стойност? Няма да ги късам, че е престъпление. Нали? Е престъпление, да. Ако ги фана и ги смачкам, това ще промени ли тяхната стойност? Ако започна да ги плюя, да им казвам как нищо не става от тях, как нищо не може да се купи с тях, това не означава ли, че нищо наистина не може да се купи с тях? Ако им кажа от днес нататъка, вие повече няма да сте 50 лева, вие вече ще сте 20 лева, защото сте смачкани, това ще промени ли тяхната стойност? Не. Защото техният създател е поставил стойност в тях. БНБ е определил, че това са 50 лева. Ти колкото и да ги мачкаш, колкото и да изповядваш, колкото и да казваш, че не е така, те продължават да са си 50 лева. Колкото и мръсни да станат, през колкото и ръце да минат, колкото и микроби да имат, колкото и черни да стават, тяхната стойност продължава да си бъде 50 лева. И скъпи приятели, твоята стойност не идва от това, което хората казват, че си, нито от това, което си сторил. Твоята стойност не идва от това, което си заслужил. Не позволявай на греха да отнеме стойността от живота ти. Не позволявай на обстоятелствата да отнемат стойността от живота ти. Не позволявай на хората, на приятелите, на своите близки. Не позволявай на мястото, на което се намираш, да лимитира твоята стойност. Бог ти даде живот, за да го имаш изобилно. Бог те създаде по свой образ и по свое подобие. Твоята стойност идва от твоят Създател. Може ли заедно да кажем моята стойност? Идва от моя Създател. И когато разберем това, когато осъзнаем, че нашата стойност идва от нашия Създател, когато повярваш, че твоята стойност се определя от това, което Бог е дал в живота ти, ще имаш увереността да преследваш мисията си и да си поставяш цели, по-големи от твоите възможности, по-големи от твоята банкова сметка, по-големи от твоето лимитирано мислене, защото ти знаеш, че твоята стойност не се определя от твоето мислене, а се определя от неограниченият Бог. Защото Бог продължава да мисли добро за нас. По-голямо мислене от твоето има Бог, приятелю, повярвай ми. По-големи лимити от твоите, по-големи представи за това какъв трябва да бъдеш. Започваме да сваляме стойността си.
И започвайки да сваляме стойността си, губим идентичността си. Губим онова, в което сме в Христос. Защото вече нашата стойност е занижена. Започваме да се чувстваме, че сме недостатъчни. И спираме да вярваме, че имаме силата да изпълним онова, което Бог ни е връчил. Започваме да спираме да вярваме, че имаме силата да извършим мисията, за която сме поставени. И някой сега ще каже, каква мисия? За каква стойност ми говориш? На мен шефът ми ме определя на 40 лева. Как мога да имам достоен живот? Как мога да живея достойно? Аз съм от бедно семейство. Каква промяна ми говориш? За каква промяна на света ми говориш? Ние сме българи. Едвам за себе си можем да се грижим. За какъв изобилен живот ми говориш? Та ние сме от най-бедната страна в Европа. Твоята сигурност, приятелю, не идва от твоят работодател. Твоята сигурност не идва от нацията, в която живееш. Твоята сигурност не идва от цвета на кожата ти. Твоята сигурност идва от твоят Създател. Не позволявай на никой друг да лимитира живота ти, освен на своят Творец. Не позволявай на никой друг да те поставя в рамки, освен на своят Творец. Вчера четах, че октомври месец психолозите са го нарекли месеца на депресиите. Знаете ли това? И искам много добре да запомним тази сутрин. Откъде идва нашата стойност? Откъде идва онова, което сме? Врагът иска да завземе нашия ум. Да ни накара да си мислим, че живота ни е безстойностен и безсмислен. Дявол иска да те накара да си мислиш, че това, което другите казват за теб, е вярно. Че не можеш да постигнеш нищо в живота си, защото си лимитиран от обстоятелствата. Но тази сутрин Бог ме е изпратил в църква Светлина на света, за да ти кажа, твоята сигурност идва от твоя Творец. Бог ти казва, не позволявай на човешките лимити да бъдат твои лимити. Не позволявай на обстоятелствата, в които си се родил, или на обстоятелствата, в които се намираш, да лимитират живота ти. Не позволявай на малките или на големите победи, които си достигнал, да спират твоето развитие, да те кара да си мислиш, че това е достатъчно, че вече си преживял своите победи, защото естеството на човека е ограничено. Да, стигнахме до тук, повече не можем. Стигнахме до тук, преживяхме своята победа, не можем повече. Даже и това, което сме постигнали, е много, предвид мястото, от което сме тръгнали. Даже това, което сме направили, е много, предвид семейството и държавата, в които сме се родили. Това е естеството на човека. Говорило ли е то във вас? Естеството обаче на животворящия дух вътре в нас работи по различен начин. То работи от победа към победа, от слава към слава, от вяра към вяра, от сила към сила, защото животворящия дух в нас продължава да твори добро. Исаия ни казва, людите, които ходиха в тъмнината, видяха голяма светлина. Върху уния, които седяха в земята на мрачната сянка, изгря светлина. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му. И името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Преди Исус да слезе на тази земя, беше пророкувано за Неговото идване. Преди Исус да бъде заловен и разпънат, Той пророкува за тези събития. Преди Исус да беше погребан и след това да възкръсне, Той обеща, че това ще се случи. Преди Исус да се възнесе на небето в своето величие, Той обеща, че ще се върне за своите си на тази земя и Той непременно ще се върне. Няколко стотин години преди раждането на Исус, Исаия пророкува. Исаия пророкува за раждането на един Спасител. Спасител, който ще слезе от своето величие
и ще дойде на тази земя. Пророкува, че ще дойде един, който ще обърже всяка сълза. Пророкува, че ще дойде един, който ще се обърне към тези, които ходят в тъмнина, и ще излее върху тях голяма светлина. Исаия пророкува, че идва един праведен, който ще посети людите си, дори тези, които са в земята на мрака, и върху тях също ще изгрее голяма светлина. И Исаия пророкува, че този, който идва, има име. И неговото име ще бъде издигнато над всяко друго име. Име, което има сила да промени живота ти. И неговото име е чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира. И щом това се случи при раждането на този Месия, Библията ни казва, че овчарите дойдоха да го видят, мъдреците дойдоха да го видят, ангелите започнаха да слизат нагоре и долу по небесата и да пеят Осанна. Кой е този Месия? Кой е този Месия, при чието раждане идват и бедните, и богатите, идват и овчарите, идват и мъдреците, идват и тези небесни тела, които се разместиха, за да покажат къде е Бог? Ангелите да запеят. Кой е този Месия, който кара всичко това да се случи? Това е този Месия, който идва за всеки един, който е на тази земя. Това е този Бог, който прокламира любовта си към всеки един човек. И този Месия ни се казва, че има име. И този Месия тази сутрин отново идва към теб и ти казва: аз имам име за твоя живот. Който призове моето име, ще бъде спасен. Който извика моето име, ще бъде освободен. Ако си изгубил мирът си, ако имаш нужда от чудо в живота си, ако имаш нужда от съвет, ако имаш нужда от бъдеще, ако имаш нужда от вечност, извикай моето име и ще бъдеш спасен. Какво е моето име ли? Моето име е Отец, чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, чудотворец, Княз на мира, Спасител. Какво означава това? Кое име да извикам? Исус тази сутрин поглежда към теб и ти казва: аз съм радост, когато имаш нужда от радост. Аз съм изцелител, когато имаш нужда от изцеление. Аз съм твоят път, когато си застанал в безизходица. Аз съм живота и вечността. Аз съм всичко, от което се нуждаеш в твоя живот. Бог продължава да има сила да сътвори чудо в твоя живот. Ти продължаваш ли да викаш към Неговото име? Ти продължаваш ли да викаш към Неговото име на правда? Ти продължаваш ли да викаш към Неговото име на изцелител? Ти продължаваш ли да викаш към Неговото име тогава, когато си грешен, недостатъчен и не можеш? Очаквайки Христовата любов и Неговата кръв да покрие твоята немощ, да покрие твоят грях и да върне обратно стойността ти, да ти каже: скъпи грешнико, ти си моят дете, скъпи грешнико, ти си моя дъщеря, и от днес нататък аз ще те държа в ръката си. От днес нататък ще имаш сила да казваш не на греха. От днес нататък ще имаш сила тогава, когато паднеш, отново да се изправиш. От днес нататък ще имаш сила да ходиш по височините си. Не защото си заслужил, а защото моята десница не се е скъсила. Не защото си заслужил, а защото аз поставям стойност в твоя живот. Защото още при сътворението, когато нямаше нищо, аз казах да бъде светлина. И тази светлина не може да бъде спряна. Още когато нямаше нищо, още когато нямаше жизнено дихание в твоите ноздри, аз вдъхнах моят живот в теб. Аз те създадах по мой образ и подобие. Аз заложих качество на Творец в теб. И това развитие не може да бъде спряно. Този живот, поставен в теб, още при сътворението, не
може да бъде лимитиран, защото ние вярваме в Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира, Господ всемогъщи, който продължава да гледа към творението си, който продължава да помазва с миро главата ти, който тази сутрин е подготвил трапеза за теб на избавление, трапеза на изцеление, трапеза, която има сила да разчупи греха в живота ти, трапеза, която не може да след това злото да завладее живота ти, трапеза, която пази дните ти, защото това е разчупеното тяло на Христос, който дойде и каза: от днес нататък аз ще те държа в ръката си. От днес нататък петата ти ще бъде наранена, но ти после ще имаш сила да струшиш главата на злото. От днес нататък ще има трудности и бури в живота ти, но ще има трапеза за теб, подготвена, която ще те избави от тях. От днес нататък ще има болести, но ще има и мое божествено изцеление. От днес нататък отново ще продължава да има смърт в живота ти, но ще има вечност, която аз изработвам за теб, защото дойдох, за да поставя вечност в твоя живот.